Айде, приятел. Бабка. Шипела. О, горко. Няма. И те такива улични кучета. Гадни помяри, ей. Не почне да рита. Те няма да рита, тя не. Добре, на кой ветеринар е моят се обади? Той бичеше на доктор, на лов. Няма. Няма страшно. Айде. На ръце, срандаци, ловя. Бачкора. Пореш ли с пушките така? Това ловджия. Трябва яко да дойде това. Няма страх. Няма страх. Да. Ела, някой няма да дойде така. Оттам трябва да излезнеш. Айде, бачи Коло, дръж го. Те фанаха отзад за гърба. И така гонка я фърлиха. Бати кучетата. Стой, няма страх. Где ще я слагаме? Оне зеления жив ще я слагаме. Ние Давай го ли? Ами. Той кръв му тече много, гледай. Отзад кръв му тече, бая. Ръката да я вържи, тя ще скача. Дай да я вържи. Горкото. Стой, няма страшно, няма. Сега е затесния те на змията. О! Бай Коля, те са прави с ръце, не с пушка. Това ще ни прави в сайта. Стой. Няма страшно. Няма. Сега ще гледат. Да не я пратите някой транжор над. То малко за транжора. Против стара загора. О, Тръсни ме язда.